Microphone activated. Raichu is back! Raichu Digital, znaš? Тук пробвах нещо да настроям по тази OBS със стрим, обаче казват хората, че пак буферирам. До долу начин, нали? Ми не знам от кое. Пишеш гад на всеки 30 секунди. Докъде я докара спачката в YouTube? Май ти е глупост. А? Ми, сега ще има другия месец. А от Twitch нещо дават ли бе, не помня? И какво да ти дават? Тъпа, че ги рекламираш това, ама. Не. Twitch само ако станеш там някакъв и subscribe. Тук има субскрайбери, ама тук са такива платени субскрайбери, врато. Директно като се субскрайбне и тък! Не такива като мен и те, да. Да. Сурбата. Аз даже не знам някой, дето отида, дето ти играе протата тук Ghost Recon или изобщо има такъв нещо такова, дали има субскрайбери. Това AM94 ми харесва, те го идея. Това е много добро оръжие. Виждам. Пак ли тука, бе? И пани се стегни! Нема излагай през Райчо! Ти излагай, аз ги смачках, бата ти... Да, бе, смачкай ги ти! Е, пак сме също това, Влади 9595, кой ти е? Райчо и Боян Рекон. Пак няма да имаме Оракъл. Боя се издокарал някакъв е, давава някакви пари май. Виждаш ли го? Не. Що ми ще е давал пари? Той издокарал се е някакъв. Аз ти казвам. Сигурно са му седели джистката още от... От малък. Да. Нищо не се е изкарал, бат. Даже се бати и... жилетката играе. И каква е това жилетка? Това е... така, МК3 или 4. Аре, бе! Да. Пътува на два патрона, че.
Securing Charlie. Losing Charlie. To, Bobby bardziej się umaza, maj. Ech, Sasio, Sasio, Livado bije. Righteous. Securing back. Charlie. Oh, go righteous, go righteous. Back reported. No, what are you? You're about to have a bit of a bit of a bit of a bit of a bit. Горе на прозорце. На кутията, на котията. Он да трябва. Losing Charlie. And right. Седи, седи си за това. Седи, давай. Бълко репорт! Fuck you! Още нищо не сте видели! Да, бе, вас друснали ли бе, Сашо? Какво? Земетресението усетихте ли? Не. Да, бе, ние затова не мога да играме, бър. Ме още ми са клаци тук. Не, бас. Малко разклаци, бе. Абе, вие къде живеете? На луната! Това е варна. Варна, както... Буяне спинър! Буяне спинър! Добре. Застегай! Добре, ти къде си наварна? Уви, тук врат ми сме бетона. Сай. Къде е, къде е бъс? Losing Charlie. Умре. Ти му майк. До теб. Бъдете сканирайте малко повече. Казвай къде. Still on the right, one closer to one middle next to the platform. Okay. Right side, three guys. На bed now. Ready. He's on the sky. To left. Can you stop? Yeah. Brush. Get him. Exactly, get him.
Така. Нещо слабо, това е M960. Тулев. Ара трябва да ги пробиваме. Ма, те ги смъкнаха, елата отляво, отляво са. Гледай какво става са. Трима елата. Hind! Tam jeszcze jeden jest, uważaj, jeszcze jeden za kontenerami. Securing Charlie. Dobrze, brawo. We have one behind us, our top. Pa. Той е отгоре, нашето отгоре на це. Каман, каман, каман! Гол, гол си! Losing Charlie. Securing Charlie. Курва! Курва, човеку! Пенс! Аре, боя! МТ-4, бе, човек! Аре, това близо беше удалил, бе! Това има си за разкръщи, брат. Това голям брат, че взех, че играе 2 години. Толкова е зле, че наистина. Аз отдавна съм запалил моят компютър с бензин. Device ready.
Beetletooth inflicted. Securing Delta. One on the right, my mark. Left, left, left. Delta secured. Parte! Device ready. Моля аз да изям всички тези такива мизерии, бате. Аз да ги намирам си всички тези тия, къде е стария спон и някакви от някакви. Може, може. Ще беше ли не ти намираш, а? Ебе го и тоя, бат. Нема как да ловим, тоя бат и глича е там. Това на едно човек скъпече се. Води 9595. А къде е? На едно хите човек. Ма къде е? На поинта там. Не, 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 Бояне, над главата ти! Пас, кашака. Stop!
Securing one Delta. More behind right side. Right, гледай. Абе, Велко, аз няма никой брат, сам си, разбираш ли? Чистиха и гледай картата. Ети, жулен! Fucking shit. Warning. Heavy casualties sustained. Device ready. They are top, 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 top. They are top, guys. They are top. Майка. Абе, добре бе, защо никой не казва, никой не комуникира? Guys, could you please start using a bit more communication? Losing Delta. Securing Delta. Да. Писото! Не го бивам, последен. Кво ти обяснявам? Going black. Securing Charlie. Losing Charlie. Че ти не го ли видя, че Игъс бе врато, му се фърли там. Losing Charlie. Tree on the right tree. That guy there was surprised. Warning. Heavy casualties sustained. Losing Charlie. Charlie lost. Seriously, fucking shit. Fucking shit. Securing Charlie. Losing Charlie. Осо, баш, а то е последен, Саш. На какво разправа? Да ходим на поинта бързо да взимаме. Ето, трябата. Losing Charlie. Че аз ги свалих трима на това поинта. Securing Charlie.
Къде си тия? Къде ги бухна? От дясно ли са, бе? There's only one somewhere. Clear. One coming in garage, heavy on mic. Fucking shit! Charlie secured. Good job. Also. Losing Charlie. Securing Charlie. Мисля да мръв. Securing Bravo. Идвам. Бас Ред. Отгоре се качват. Отгоре и флит даже. Securing Bravo. Losing Bravo. What's going on there? Break out the system for fun. Securing Bravo. Losing Bravo. Wow, he's done kill. Casualties inflicted. Left, left. То кога скучи, кога дойде е бил майкът. Securing Bravo. Losing Bravo.
Що мръд толкова бързо, бе, Сашо? Ти е нашите мръд брати за страх. Come on, guys. Securing Bravo. Nobody on the point, move. Oh man, seriously, he been on the left. Nice. Securing Bravo. Отрязвам, внимавай като влизаш. They're top, they're top. Внимавай отгоре да не ти скочи, не. Heavy casualties inflicted. Bravo secured. Виж как си играта. Как ми те паха. Ти ако беше няма ще ми спаси живота. Аз два пъти ти го спаси. Един път отбличам после това. Да, сега. Securing Bravo. Top right. Coming behind, I think. Good job. Three on the right. Out of the right, Joe. Securing Alpha. He's in the middle before point. Losing Alpha. Удар по главата. Бати грешния бутон. Wrong key, wrong key. Losing Alpha. Press the wrong key. Това на 20 райки. Боя, нищо не му взимат ли.
Securing. Losing Alpha. On top. Right side as well. Losing Bravo. Securing Bravo. Heavy casualties inflicted. Losing Alpha. Securing Alpha. Left, right. Coming left, left on the point. Velko, от ляло видно, блин, сигурно, не знам. Overtime. Good job. Losing Bravo. Securing Alpha. Behind on Alpha. Losing Alpha. Stay on the point, don't move! Losing Alpha. Step on the point. Warning. I caught him all the pressure. Oh, baby, 9-5. Securing Alpha. Don't know what to say, sir. Понеже това ми беше, аз го виждах преди да... Виждах го с Вектор. И стрелях преди той да се покаже, аз бех пошал да стрелям и въпреки всичко това му ги. Татика, нещо не е, че... Ще го репортнем! Ще го репортнем! А къв е това 35-15, оня хуй, C8? Той ай беше някакъв хакер.